отдавна се каня да направя един малък филм за художника Георги Баев. Снимал съм го с моята любителска камера някога, преди 30 години, в далечната 1989. Последната година на така наречената перестройка. 3 месеца и половина до 10 ноември. Бяхме добри приятели. Откривах негови изложби. Той беше редовен зрител на моите постановки в театъра. На една от тях, словесен пейзаж по стихове на Христо Фотев, той подари по една картина на всички участници. Семействата ни често се гостуваха. Журлата и жена му Ева в двора ни на улица Републиканска. Ние с Ивана в апартамента му в комплекс Толбухин при синовете му Иво и Деян. Как хвърчи времето? Сякаш беше вчера. Когато съм го снимал, той беше вече известен художник, носител на Хердеровата награда за живопис, имаше звание народен художник. Но 6 години преди това, през месец юни 1983 година, беше извършено нечувано престъпление. Журлата беше приготвил 100 свои картини за голямата си юбилейна изложба в София и след участието му в едно предаване по всяка неделя, където ни се мереше приказките, ателието му беше запалено през нощта и всичко изчезна. Ето какво ми каза той 6 години след това. То всъщност къде по-голямо беше опустошението? Тук, тук. Тук, нали? Да. Тук ти бяха картини. Да, всъщност. Всички картини. Да, нали ги беше подготвил за изложбата всъщност? Да, да. А те тук ли бяха разливали нафта? Тук разлято, не, то и тук имаше гориво, разлято, ма... Нафта, нали? Не, газ. Газ. Газ, да. Обаче заключили вратата тук и от страшна температура се получи, като изтвърша кислорода, изгаря вратата, тук всичко беше горяло и свалено. Боя, столови, отделата, всичко беше топено. И като се чу един гръм, страхотен гръм. Като детонацията се бара горе целият прозорец, цялата стена с прозорците. Горе пъти. Да, и спирала горе. А там бяха ли сложили газ и горе? И горе беше за лято. Горе беше. Значи съвсем умишлена работа. Въобще се разправя частно ще го запрат. Това ми е версията. С газ ще го запрат, ще залееш газ. А под разпитваха, значи все на около мен, двата ми сина, Вилем Иво, Диан го разпитваха от училище, го взимат малолетен, 12 годишен, го изпяват до клас, го разпитват тези бонаци. Ще запали аз сега картина. Те не знаят кой значи художник, особен път човек като мен. Ама... Запали по-хво цялата милиция в България, ама картина си не запали. Да, може така. И Диан ти като? Да, бе, Диан беше малолетен, от клас го изважда. От клас го изважда да го разпитат. Ти има, че ти му дишат. И какво го питат? Носници. Де да знам какво го питат? А той не каза ли дете? Да, той. Де ще помнят? Де ще помнят? А, да не говорим, това че се е доста. Иво също ли се го питали? Иво 50 пъти, и приятелите. И приятелите му викат по 50 пъти. Приятелите му що ги викат? Де да знам, смята, че ние сме се правили, Иво и приятелите му, де да знам какво смята. Въобще не мога ги разбрати. Некадърници и идиоти. И до кога продължите с работа изобщо? 7 месеца продължи. И тук има така на плочите. Като правях следствие цяла седмица, аз нямах ключи, мога да вляза. И като се върнах, една златна запалка и почна на Pink Floyd и на Bob Dylan ги нямаше. Тя кае, аз кае ще въсъд за тая работа. Кае, те запали толкова картини, изгорях с едни плочи. Кам, това е мародерство, бе. Тя кае ученици, бе. Какви ученици, бе? От 200 плочи баш Pink Floyd ще се има тая.
Значи интелигентни милиционери. Майка да си жив. Невероятно. Той искаше да съживи мъртвите картини, да им вдъхне нов живот, да не ги изхвърли като непотребни вече вещи. Колко картини изгоряха общо? 250. 250 картини. Рисунките не ти говоря. Всички рисунки от всички години. Вие се тука. Имаш. Този отзад някаква монтаж на някаква, да кажа, зелена гора или чиста вода. Разбираш? Да. Да. Ще сложи една снимка трева, зелена, хубава трева, едра, и ще пише изгорялата земя. Ей, също. Скива. Значи корявата му остана. Един път. Скива ли това спомня? Киселинен дъжд. Чуваш ли? Да. Направо така си. Е, няма смисъл си си. Отговори се също. Нищо не можеше да прекърши неистовото му желание да рисува, да рисува и да рисува. Георги Баев, един от най-плодовитите български художници, той, поета на морето, във всичките му варианти и отблясъци, с плажа и лодките, колкото абстрактни, толкова и реални, само негови, неповторими и разпознаваеми, напук на всичките му многобройни епигони тогава и сега. Кога почна да рисуваш? Ами аз студент ли почна да си? Аз преди това не съм рисувал. Някой е парили прави. Генко и Деми кажа, елате за вода София да кажеш, да станеш художник. Там ти е слуга, бе? Плати ми билета той, Генко. Това му загара зорна. Взимах 3 кг такова скумрия да дам на домакина на академията, защото само един лист дава, за една седмица рисуване. И аз не мога да го направя. 3 пъти ми дава, той подпечатали, защото не мога да направя. И накрая за един да го направя. Но те бяха италиански пленци моделите. Кофти ми, белогвардейци с бради, с мустаци стари лесни за рисуване. И ми млади пишемета цял ден пее там и се закачка с момичета и едва го нарисува. Значи въпреки това влязах в опа. Долното изхитяване. Тази ти е първата, една от първите работи, нали? Не, тази. Едно време. Това момче. Да, една от първите. А коя година е това, Жоро? Аз не пиша за денето на вредата, но сигурно 56-7. Ти кога завърши всъщност? 50. Кой ти беше професор? Моля? Професор кой ти беше? Илия Петров бях 4 години, с това бе изгоре, защото играе в футбол, не ходи да решаваме, отиде при Дечко Зумов. А, бай Дечко значи край на сметка. Завърших една година при него бях. А Генко беше ли влязал вече? Генко беше една година преди мене. Той майка му идва един път на Генко. Христина Генко. При Дечко Зунов. Да види как е, защото Генко, нали, болен. Направо луд. И тя се присняваше. Тък му почне да пита, да казва на бай Дечко. И ще кажа, не се присняй, каже госпожа, тук всички сме луди. Край.
Къде всички са луди? Пък аз като тия приема пета година, той не ма забляда, че съм дошъл. Той оставаше всеки да рисува, който иска. Никакви е таки. Артист. А, Джулия, ти ли ще бъде барбизонците? Така викаха ателието на неговото ателие. И ти ли какво? Ателието на барбизонците. И ти ли си дошъл тук, каза? А, ателието на барбизонците. Да. И като завърши академията? Като завърши академията, работи в Бояджия в кинематографията 2 години, 3 години. В София? В София, да. Там на Любен Каравелов, ОДТС, ли как се казваше, Белия Орел беше шеф там. Бояджия, героите на Шипка, Крайца, Надежда, всички мина през мен. 30 пъти бояди си му той Крайца със сила, бе, майката ни със мазра, ето. Ужас. Имаше един пенчовски бояджия, шеф на бояджиите, във Варна, като там Крайца е като акустирана Варна, бояди си му цял ден. И към момчета сега, нали знаете какво ще стане, и ни оп, с четки къл бояди си ми, оп, във водата, холандски заден, четките ги няма, протокол. Толко слева, айде късмата, да вече. Майка ми си, аз си почти през ден, през две ги правим на тия номера. Ме нямам пари. А то с Крайца от Варна трябваше да дойде Бургас. Севастопол ще бъде там. И Пети Пандира вика. Пети Пандира отзад една група. И Кирил Линча снима. И а, Севастопол виждат Гушкин. И Пети Пандира избута. Всички почне да плачем, а със истинки са отвири бе. Кирил Линча, мъгни са бе, да възмай си, къде песни път не направи това, къде не може да го направи. А па най-смешно беше в Севастопол. Уши идват интервенти, англичани с каски, у нея плоските каски, като чашки, така има. И Пети удря един англичанин с пушка, картонена пушка, обаче не фаща снимката. Накрая казва, аз кащите. От той беше проснавен на Созопол англичанин. Облечен и по-добре Пети взима от моя ръка една пушка и като го хакна в главата, с истина пушка, он не стана. Никаква снимка. А, те, така кай. И Линча вика, точно така трябваш. Така, ма той няма да стане, вика Пети. Аз ще направо го убия. Е, голяма и тебе. Ти ще стигне кафето. И с това героите на Шипка фана големия студ. Отидем в... Кой беше на село Софийско? Ех, как беше ми? А сега не. Едно село Софийско и боевете на Шипка ще правят там. И войници с камиони носят сняг. Вини могили. Такива ги зарива с сняг. Студ, майка, дежаска. 54-та година. Големия студ. Да. Не забравя на море, де да. Докарали дове. Да. Голям си от начин, аз взимам кофе да бъди съм уредията, водата, топя сняг за вода, излиза мъка, кофите стават лед. Майка дезяска, накрая отивам в салаш, имаше един там лед, пият бира, лимонади, това, едно заградено с тайна. Една циганска любов, печка, грамадна имаше, отварям вратата и нося двете кофе. И един се обажда. А, бе, вкъщи нямаш ли врата? Я, така ли, откакто бях нервиран и замръзнал, от кофата в главата и вуф, той бил директор на продукцията и мърска хабовалника му бе. И това е беше кинематографията. Голям майтър. И тогава ли се върна в Бургас? Тогава до Бургас почна играя в футбол. Ама аз да помня, аз тогава бях голям запалянко. Ти играеш ляво кръво. Аз това играех като завърших в академия. Пак. И тогава те до 44-та година играх. От 39-та, 40-та. От 40-та до 44-та. В Левски. И след това, като свърших академията, до тогава играх в Локомотив и Строител. Строител игра. Да. Беше унгарският тренер. Получава 12 000 лева като инструктор. Ушкин инструктор. Към спорта. Получава заплата, да. Към Локомотив. Локото, Татито, Гарджето там. Те е играч. И до коя година игра? Да, не помня година. 2 години играх, после играх в Любиславка, дойде до унгарския тренер Мазова. И последният мач беше с Спартак. Той македонец беше съдия един Сотиров, мисля сега Сотиров. Вкарам един гол аз. Той бека жели ли кой беше с бутоните ми раздава гърлото. И дава фал срещу мен. Не дава гол, ми дава фал, още аз съм го летал. И отивам, хакна му един брък и така и футбола приключи. Ще насъди го. После взаимно, как се казва там присъдието, взаимно порицание, не знам какво е глупост. И от футбола къде почна работа? След това, после това никъде.
давах по 3 картини за изложби. 5 години подред, 6 години. Нищо не ми приемали. В Бургас? Една тематична тема. Сташници, спортисти, там, кросове. Бургас. И в София, в националната изложба, тогава направиха само по една. Някак сега по 50 изложби. Нищо не ми приемаха, майки да изложи. Но това беше гадното време. Най-мъсто време. Той сега Левчев ми говори, ни, къска, това, Юз, какъв плен от там, какво беше? Априлски. Априлски, глупости въобще, той нищо не знае, къде той е много по-матове нас, ти да спрям какво беше. Той е благомерено, майка е просто така. Говори, говори цял ден, значи тия импресионисти, майките мрази, тя сега печели от тях, пък книги пише за тях. Подлици много, колко искаш. Нищо не ми приемат. 7-6 години, чак 57 година. Джон Попов беше, Георги Попов, Тембо. Предател на жилото приеме една малка работа рибари и една рисунка. Там се. Това ми е първата участка. И стана малката рибари и станах лауреат на Московския фестивал. Да, да и тогава ти тръгна малко. И тогава почна. Тогава почна да рисуваме и се ожених тогава. Ожених, започна. Тръгна, старта тръгна. Дари, ти минаваше за хашлак. Шлак, побойник и така нататък. И като служени за Ева, стана и човек. И край, стана човек. И сега станах класик. Да. Поет на морето, аз си къде. Неговата ми изложа беше Сливен и София последна. 83-84. Сливен и София. Сливен скъде да... Да ти откри. Да, да ти откри. Хубава изложба много беше, хубава. Много хубаво стоеше там. Тя и това, тя и Софийската последната 80-та, да? А, Софийската беше страхотна, това беше сензация. Така е, изложена моя, човек може да направи само един път в живота си. Не може да се път, втори път не може да направиш така и трябва да ми запалят пак картилето, за да стане нещо. Тия бонаци къде идва да палят? Ма то палят където има, където няма кой ще палят. Вече бях станал така по-големичек, да? Не помня, Бургас тук писаха вестника, имаше цяла дискусия и нещо, възмутени писателства. О, помня тая, само че не помня коя година беше. Три работи направих, така по-абстрактни. Бургаско време, което е страхотна картина беше. Една като абстракция за точно време на Бургас. Аз бях писал за помня коя година беше. По-късно. И Стъпански, един партия секретар на пристанище, една домакиня ушки ми, някакъв работник, възмутени, запад на изкуство, опадаш. Това, преди това бях голям художник, за 24 часа станах опадаш. И майка беше. Помня, във вестника имаше разни... Имаше, да, да, една тия тримата души изказвали, във вестник Черноморски фронт, който се каже, тогава вестник, не помня. Той сега също. Все пак е така геодрозийска история, че въобще не може да беше кой какъв е и къде е и що е. И какво ще става. И какво ще става, никой не знае. Тук е печатано. Пиши, заради картините 40 000 деца умират от глад, геноцид, апокалипсис, на другия ден, след атомната бомба и така нататък, беженци. Ние го смятаме за достоен носител на наградата Хердер и го смятаме, че е един от големите комунисти на Европа. Да, пише го черно на бяло на немски. Кой искаш? Не може сам да го казвам това, големите комунисти на Европа. Те го смятат, обаче Бургас... Кой смята Бургас? Кой бе, Джурата ли комунист? А, да, така, годена бе това. Бълнах ще бъде комунист. А она е картина из голялото дете и човека, където носи детето. Да. Спомня се. Взимаха Ленинград, Ермитаж. Това е. 40 000 деца умират от глад. Тая хубава. Да, не, да. Се взимаха Габрово, националната галерия. Тук бяха Бургас не изложен. Никой не обърна внимание. Ти всъщност официално самостоятелно изложил Бургас от кога не си правил? А, много давно. Не помня. На 50 годишната ме. Преди 15 години. Само в театър деца направих. В театър, тя не... то вече, то не е така. То си беше отделно.
И да писи го и съм направих и дори събрах 80 работи, не помниш? Да, да. Дойде Влад от Национална галерия, взима две работи, от Бургас ми взимаха една работа и аз преди да сложи изложба, един камион. Ти я прибрах? Да, това ги я прибрах, кой ще дава тези 12 изложба. Да. Галерията пълна с бакуци. Хайде, кой да спрем нещо? И сега тази изложба, миналата изложба, къска, биеналите във Варна, имах пет работи, такива бариери. Българската експозиция замина за Ленинград и Москва и Ермитажа ми купи двете работи, бариерите. Това е. Ако да се разправиш? Беше известно от това. А това са цветните бариери? От народна култура, не пуснаха там в някои други вестници. Кои ще трябва да... Те с на коя изложба бяха? В Русия бяха за мартинските музикални тържества и после в Пловдив на националната изложба Човека и изкуството. Да, Човека и изкуството. Ама това ли беше, когато Гриша Филипов ги? Да, тези бяха. Три и още 10 бариери имаше. Де бяха в театъра. А, да. Аре, да, в театъра изложбата. Да. Жена му, кой искаше да я разясняват? Да, бе, да обяснявам какво значи бариери. И какво ти бълнаци? Не, аз сега какво ще обяснявам, да ти обяснявам тук в председател на групата. Бариерите си е бариера. В бариери има и перцентални комитети, на старата гара има бариери, болници има бариери, на всяка, на граници има бариери. Бариерата въобще си е винаги бариера. Само за духа няма бариера. Ап! Ти кога е рисува тези? Еми, беше за това, за Русия изложбата. Опа! Ещо, че не има. Страхотно е тази. Никой не е купил обаче, а? А, ще е. Къде ще я държат? Ще сложи някой в кабинета си. Това е другия ми портрет. Първият ми портрет. Само един дистан. До сега съм правил. Беше една изложба в... Чакай, ви беше в Казалътна. Имаше една изложба в национална. Портрет и интериор. Бонаци не я купиха, защото не съм пиздъл, че сме делали. Или то по-хубо, че ти я купих, не си имаш я. Аз нямам портрети въобще. Е, това е от много старите работи. Е, това е от тези, да. От старите работи. Има три такива, знаеш какви хубави бяха. Това изгорях, старите бяха от тази. А под каса е една човешка тема. Цял живот носиш кръста. Накрая те разпълват идиоти и накрая възкърстваш, може би за една секунда, не всеки, ама на път става и това. А дома кръста става криле. Пожара в ателието на джурлата и оцеляла една снимка, която той е сложил в обгорена от огъня рамка. Това е младият Георги Баев, предизвикателен, дързък и предупреждаващ. Аз съм жив, аз мога, аз те първа започвам. И какво, че са минали 12 години от неговата смърт, той наистина не престава да бъде все така предизвикателен с цялото богатство на необикновеното си творчество. Истинският, земен и небесен Георги Баев.